Има ли задължение, има недоволни. Когато задължаваш децата да правят нещо, те се чувстват нещастни. И колкото повече ги задължаваш, толкова повече ги стресираш. Те не помнят, отпускат се и те смятат за враг. Как може такива деца ти да си им учител или добър родител? Всичко трябва да бъде естествено, с добър пример, с подражание. По този начин децата се учат най-добре. Учителя им дава много домашни. Дай им пример, господин учителю, как правиш хубаво нещата. Поднеси правилно информацията, така че да я запомнят. Покажи им допълнителна книга за учене, за четене, който иска да я чете. За какво им даваш такива грамадни домашни, които децата да се панират и да се стресират? Защо децата да не играят или да не помагат вкъщи, или на тебе да ти помагат в някаква дейност полезна за хората? Ами да зубрят наизуст разни дати, цифри. Това е. А за математиката човек трябва да бъде спокоен, не трябва да е стресиран, за да я учи. Когато се помни нещо наизуст, по същия начин трябва да бъде спокоен. Ти като го накараш на сила, той няма да е спокоен, няма да запомни и да научи нищо. Разбирате ли? Не трябва да има задължително, за да има добро учение.